Ti pravi, čuo se dešava. A taka me je najmoćna koliko... Nije smo beli, oni su sivi. I sad ne znaš ko je ko je. Ajde, skoki. Ej, samo tako gdje drimi. Skoki. Da skokom jas. And the next trick is called the hospital flip. Why is he called a hospital flip? Ajde. Prav tu deka magnetizira. Magnetizacija? Vivo. Ne. Kameri dajmo shout. Čuviti, John. Mali kako fejko. Bra. Vegetan dušta ma bolje. 250 за наредно гир, седноскопското, а скопското кома засити от гир. Ява, я гир. Кур, 15 съм тим. Ай бе, нам бурдо, те ебота е отъц и лед посред пички, ево те Тито и Драже Михайлович, ебалите сви църнци и коми. Пина бата! Стига, добре! Знаеш ли това, бе? Не! Виж ли я със смеха? Ай, ой, яди, ай! Ей, what? Как? Бро! Много сме страшни, да. Ай, види ме! Не такви работи джампскера, бе, да ми ги прави. Че е то? Не ги оставам. А, добре. Царе, да скокну, мама, прекина, бе, типа. Не ми дава риб! Я съм да рипна вън, НЕ! За тилници му маято, бе. Пу, бе. Тя ли се... Ей, шо направи, бе, дете? Не такви за тилници, бе, царе. Царе, увяз най-вир, че кя таков некой лабавко ти... Го въпно и бейзъл палка по ребрата и само вики е ау, му удри. Та, зам Йован го запала и ще отакна вики, ей, шо те е на те, бе? Са, скрешу бе ръкта вики е. А от цар Рашко ми ще отакна. Просечна възраст на популацията, значи как ти вземеш то от 70 години и то от 5 години. Ма разбираш, всите люди, как ти я направят просек в една държава, трябва да има около 25 години старост на популация. Е, машин пистол или стингер SMG? SMG. В 50-те години, 70-те години, па и 80-те години, ние сме имали от 25 години старост на популацията. А сега? Да, имаме 40 или 39. И уж сме добри, има много лоши държави от нас. Те, на колко умирате ли, шо, какво е здраво? Простъчна старост, бе, човек. Значи ти ядеш месо, комшията яде, зелка заедно яде сарма, кака ти обяснам. Просек, просек. На възраст, обща възраст. Лошо. Царе, ми дай бъм, веки, шо... Не са нервири. Знаеш от си слаб. Царя, аз тема меки.
Адрие, девойка. Жора! Цар, чему той бамп даем? Беги на втора. 129. Добра. Го чека от мен златния ланц. Шо? Браво. Шо те напълно губи? Ние сме били на ар. Би на мен как губим часове заради това, ама не? Как бе, то свобода от заради това мен до ВЦ не има пушки до това. Път до ВЦ-то и цял час съм там. И къс слушам от тия някой от моето отделение да му парбере си рукнул ми инбокс си в нос. За димекните човечки. Ама таков е нек цар, да размисля пред да... Абе има... Пред да би да размисля. Има къл в тебе, не си ти мутал. Не си ти мутал, ако ще излеш. Де си бил ти таква мутал? Как лайше на 4, но за оно ке лайше. Няма течко, не. Има везо. Абе, Ардо... Ардо и ти, дечко! И ти ми ще телевизор попаваш на кино, шо, ме. И кинто тепнета сак. Еми, няма истина кино, моно. Не, човек, ти... Не,